Bloomberg Executive Producer, изпълнителният продуцент на Bloomberg Симин Дамоканов в Истанбул. Здравейте, Симин. Как се представят тази седмица пазарите? Финансовите пазари в Турция представляват неоднородна картина тази седмица. Лирата се готви да запише втора седмица на поевтиняване, след като перспективата за по-агресивно повишаване на лихвите в САЩ притъпи апетита към рисковите активи. Освен това, турските инвеститори решиха да запазят чуждестранната си валута, въпреки мярката, представена в края на миналата година, която трябваше да окуражи хората да запазят лирата и да не се насочват към чуждестранна валута, но турците проявяват малък интерес към това. Лирата губи 4% тази седмица и е най-слабо представящата се валута на развиващите се пазари от началото на годината. Доходността по 10-годишните държавни облигации е на път да отбележи първото си седмично понижение от месец насам и те се търгуват над 24%. Борса Истанбул добавя 9% за седмицата и това ще е най-доброто и седмично представяне от 2009 година. Най-добре се представят акциите на банките днес, които се повишават с 3%, което е най-голям процент от 27 декември. Много благодаря за информацията, Симин. Симин Дамокан от Bloomberg в Истанбул с информация за търговията на турските пазари в края на седмицата.